18 години от създаването на клиниката по кардиохирургия в Университетска многопрофилна болница за активно лечение Света Марина във Варна беше отбелязано с научен форум, на който присъстваха ректорът на Медицинския университет професор Светослав Георгиев, директорът на Университетската болница професор Силван Донова, бележити кардиохирурзи и кардиолози от България и от други европейски страни. Идеята беше хирурзи, които имат различен стил на работа, хора, които работят в различни точки на света и са минали по различен път, да покажат собствения си подход към проблемите. Всъщност видяхме, че операцията може да бъде направена много успешно, минимално инвазивно, с различни приеми, различни хирургически техники, но водещи до един, в крайна сметка, добър резултат при пациент, който всичко е обсъдено, направена е точна, прецизна диагностика предоперативно, и се следва един план, който води до крайна сметка добри резултати. За тези години в операционната на кардиохирургията на Варненската университетска болница са извършени 7685 големи сърдечни операции, 4134 операции за реваскуларизация, 1450 изолирани клапни операции, 254 комбинирани клапни операции и 1195 операции на митрална клапа. Промените са много хубавото, че има много млади хора, които имат ентусиазма и амбицията да станат завършени професионалисти. Хубавото е, че има поглед към новото, защото всички знаем, че поддържайки едно ниво, всъщност безвъзвратно изоставаме. Това не е характерно за Варна, напротив, те непрекъснато са опитвали през тези години да следват ритъма на развитието на кардиохирургията и, както виждаме, са въвели всички иновативни методи, като минимално инвазивна хирургия, малки разрези, както за митрална клапа, за аортна клапа, така и за коронарен байпас, което всъщност е бъдещето и което дава големи предимства на тази специалност. Гостуващите специалисти изнесоха лекции и в рамките на тридневния форум извършиха операции съвместно с колегите си от Варненската клиника. По този начин се радвам, че мога да помогна на всички колеги тук в България да въведем най-новите техники, които в момента съществуват за лечението на сърдечни болни от хирургична гледна точка, за да може българският пациент също да профитира от опита, който аз съм натрупал в чужбина в момента. Работих с удоволствие с този екип. И сега, както обикновено, удоволствието беше мое. Операцията бе извършена онзи ден и беше много успешна, защото тукашният екип е много опитен и ме беше много приятно. Кардиохирургията тук е много добре оборудвана. Ендоскопското оборудване е чудесно, инструментите също са отлични. Оборудването е наистина много добро. С такъв инструментариум можеш да направиш каквото поискаш в минимално инвазивната кардиохирургия. Професор Панос е за първи път гост на своите колеги от Варна. Оборудването е перфектно. То е същото, което използваме в Швейцария и Гърция също. Чудесни камери, чудесни хирургични инструменти, а санитарката много добра и търпелива също. Това беше първото ми гостуване в България и Варна. Инициативата да се работи минимално инвазивна кардиохирургия е чудесна. Мисля, че това е бъдещето. И съм готов да им помагам доколкото мога, като идвам тук и правим обмен с моята болница в Швейцария или в Гърция, така че да имаме добри връзки в бъдеще. Операциите бяха предавани на живо в аудиторията и коментирани на момента с специалистите в операционна зала. И тримата пациенти, които оперирахме заедно, са в много добро състояние. Имахме шанса да наблюдаваме една операция и от Милано, където един от най-големите експерти в Европа, професор Матия Глаубер, беше така любезен да ни позволи да присъстваме на операцията от началото до края. Така че 4 операции в рамките на 2 дни, плюс всички теоретични презентации, споделян опит от кардиолози и хирурзи, вярвам, че бяха много полезни за всеки, който иска да чуе. Аз съм до известна степен пристрастен към работата на колегите от Варна. Мой много добър приятел, ученик, покойният професор Данов, за когото съм полагал грижи още като студент от негова страна, създаде една чудесна клиника, която след това се разви от професор Панайотов. Разбира се, основната заслуга за всичко това е невероятния организаторски талант и настойчивост на професор Красимир Иванов.
Освен това имам известен поглед и върху работата на инвазивните кардиолози, където участвам в работата на програмата за използването на тези транскатетерните клапи и следа с особен интерес и с особена радост на това, което се случва, защото не е лесно днес човек да работи интензивна медицина с добри резултати, с коректност към пациентите, спазвайки моралните принципи на тази много хубава професия.